Модул 6 – Завладяване на аудиторията. Проучете как да ангажирате аудиторията си, когато представяте своята уникална дестинация или изключително преживяване. В зависимост от способностите на разказвача, публиката ще се заинтересува от презентацията или няма да обърне внимание на посланието, което искате да популяризирате. Ето защо завладяване на аудиторията е в основата на ефективната комуникация. Когато някой успее да привлече вниманието на аудиторията, той създава път, по който неговото послание, гледна точка, идеи, история или друго съдържание да бъде чуто и разбрано. Разбирането на аудиторията е ключов аспект за ефективното и кратко завладяване. Това ви кара да влезете в контакт с предпочитанията и очакванията, което ще позволи създаването на персонализирани преживявания, отговарящи на нуждите и интересите на аудиторията. Ето защо анализ на аудиторията е ключов елемент от комуникационния процес. Информация за пол, религия или интереси може да помогне на разказвача да води по-ефективна комуникация. Научно установено е, че първото впечатление, което човек има от даден човек или събитие, остава задълго в съзнанието му. Ето защо започването на презентацията по увлекателен и интригуващ начин може да бъде от решаващо значение. По тази причина разказвачите на истории често започват презентациите си с така наречените кукички. Ключовото послание е привличащият вниманието елемент, чиято цел е да завладее любопитството на аудиторията и да я накара да продължи да слуша останалата част от презентацията. Разказвачът може да избира между различни видове куки, като въображение, хумор, провокативни твърдения или мълчание, въпреки че увлекателното начало може да бъде много полезно. То не е достатъчно. Разказвачът трябва да задържи вниманието на аудиторията, след като го е спечелил. Някои общи съвети са покана за гост-лектори, провеждане на викторина, раздвижване на хората или използване на визуални материали и медии. Въпреки това може да се случи така, че вниманието на аудиторията да изчезне напълно. Вместо да се съсредоточавате върху тези, които не обръщат внимание, в този случай е много полезно да държите очите си върху тези, които обръщат внимание, и да ги ангажирате допълнително. Добра стратегия е да ги насърчите да участват, например като ги помолите да отговорят на въпрос. Друг елемент, който играе решаваща роля за ангажирането на аудиторията, е емоцията. Емоциите участват във всичко, което хората правят, във всяко действие, решение и преценка. Емоционалната интелигентност е набор от умения, които включват разпознаване, разбиране, управление и ефективно използване на собствените емоции и емоциите на другите. Високата емоционална интелигентност се свързва с редица положителни резултати в личния и професионалния живот, включително по добра комуникация. При публичните изказвания емоционалната интелигентност може да се използва за насърчаване на активното участие на аудиторията, за влизане в хармония с нея, за определяне на нейните ценности и по този начин за адаптиране на посланието към целевата група. Научете как да ангажирате аудиторията си. Ще се видим в модула.